Добро утро с Посветено нас в 9 сутринта. Рекорден брой пациенти са в болница. 7269 души са хоспитализирани, а 577 са в интензивни отделения. Заетостта на болничните легла в столицата ще бъде обсъдена на среща между здравния министър, директори на болници и РЗИ, която започва в този час. Настъплението на пандемията и натискът върху болниците наложи мерки за справяне с кризата. Болниците в столицата трябва да увеличат леглата си за COVID пациенти с още 20% съгласно заповедта на здравната инспекция. Персонал, за съжаление, нямаме достатъчно. Пак казвам, едно, че има колеги болни, второ, които бяха пенсионирани, които по желание напуснаха, и екипи за момента имаме, но при свръхнатоварването и извънредните часове, които трябва да положим за труд, винаги бихме имали нужда от допълнително персонал, медицински сестри и лекари. Това означава, че 70% от всички легла в 42 столични болници трябва да бъдат подготвени за COVID пациенти. До сега 50% от капацитета им следваше да е резервиран за тази цел. В столичната белодробна болница вече са готови с преструктурирането, но там се притесняват, че при наплива, който се очаква, е възможно да няма достатъчно екипи. Според Иван Маджаров от Българския лекарски съюз, лекарите вече имат опит с пандемията и въпреки натиска на третата вълна, няма да се стигне до криза в здравната система. Дали свършват леглата? Категорично не свършват, защото има много болнични легла в България. Въпросът е, че за разлика от белодробна болница, където практически аз също не съм очаквал да има проблем, това е болница, която лекува такива заболявания. Останалите лечебни заведения са болници за активно лечение на много други заболявания и там преструктурирането среща малко по-големи трудности, но трябва да сме все пак категорични, че в момента не наблюдаваме това, което виждахме есента сред колегите. Този страх, до някъде объркване, на някои места откази да изобщо да се преструктурират. В тази кризисна ситуация рисковите групи у нас трудно могат да се вакцинират, защото системата така, както работи в момента, не приоритизира хората, каза Наталия Маева от Националната пациентска организация. А тук някак си неглижирахме най-голямата група на хронично болните. Защото когато дойде техния ред, четвърта група, тогава бяха открити зелените коридори. И много малко хора, всъщност, които са най-рискови, все още нямат достъп до вакцинация. Туроператорите и здравния министър се срещат днес. Едно от изискванията на бранша е да бъдат предупреждавани за предстоящи мерки поне 15 дни предварително. У нас има 6 доказани случаи на заразени с коронавирус сред завърнали се български туристи от Занзибар, като все още не са готови резултатите, дали става дума за новите опасни варианти. Много от туристите бяха изненадани, че трябва да останат под карантина веднага след като се завърнаха от екзотичната почивка. Заповедта влезна точно един ден преди аз да се прибера и от неделя съм под карантина вкъщи. За мен не е толкова голям проблем, понеже аз работя вкъщи, но за някои хора е доста по-неприятно, отколкото за мен. Единствено в хотела, може би някои от служителите носиха маски. Като излезнеш извън хотела, изобщо забравя за коронавируса и все едно той не съществува и беше като едно бягство от цялата реалност и изобщо не сме се чувствали нито в един момент притеснени. Любомир Николов от Асоциацията на туристическите агенции каза в денят започва, че както към държавите в Африка, така и към туристите би трябвало да има диференциран подход по отношение на мерките. Туристите могат да се разглеждат на няколко групи. Това са хора, които не са боледували, хора, които са вакцинирани или хора, които са преболедували вече и имат антитела. Много от страните, за които се пътува в Африка, искат PCR тест, както на влизане в страната, така беше и при влизане в България, също беше необходим PCR тест. Някои от авиокомпаниите също искат при прибиране от определени страни, преди да се качи човек на борда, да се покаже отрицателен PCR тест, който може да бъде направен в съответната страна. Премиерът Бойко Борисов участва днес в работна среща с австрийския канцлер Себастиан Курц и премиерите на Чехия, Латвия, Словения и Хърватия.
Шестимата лидери ще обсъдят своята позиция, чрез която призовават за дискусия на европейско ниво относно доставките на ваксини срещу COVID-19 и за справедливото им разпределение въз основа на процента на населението на всяка страна, членка на Европейския съюз. Междувременно Световната здравна организация събира експертите по въпросите на вакцинацията, за да обсъдят безопасността на AstraZeneca. Вчера към държавите, които временно спират имунизацията с ваксината, се присъединиха Германия, Италия, Франция и Испания. В четвъртък Европейската агенция по лекарствата ще проведе извънредно заседание заради смъртните случаи, които се свързват с ваксината AstraZeneca. Тогава ще бъдат обявени и резултатите от проверката на агенцията. За сега нейното становище е, че ваксината носи повече ползи, отколкото вреди. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.